Добре. Ще бъдем пирати! Монстър, да видим! Уу! А! Не! Не! Паднах! Фак! Помощ! Как да се качи? А така. Абе, това чудо му... What, това може да се кара. Аз имам ли меч? Оооо! Битка с мачетата! Let's go! Айде! Давай! Давай, шефе, потегляй! Айде, де, брат! Това чудо не може да тръгне. А, той свири другите да се качат, добре. Айде, давай, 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 всички сме тука, всички сме. Давай. Уу, потеглихме. Така. Другите къде са? О, ето ги там. Абе, ти извадиха пистолети! Леле, мале! Откъде, бе? Ето ги! О! Така! Отивам наотпред! Оу! Уху! Нахуваме! Не! Не! Спасете ме! О, боже! Капитане! Превземам ти кораба! Къде са останалите? Не, не, не! А, фак, защо се гмурнах? То не съм аз единствения, който се гмурна. А, а, не, потъвай! Не! А, добре, той е на... Къде беше? Къде отиде той, бе? Не мога да се кача. Не мога да се кача! О, фак, това е багяса. Ооо. Дем. Само аз и не мога да се кача на този шивен кораб, а? Само аз не мога да се кача на тази грозна стълба. А! А! Не! Воден бой! А! Не! Плувай! Плувай! Живей, геройче! Пичове, тука стана много напечено. Мале, бият се, бият се! Добре, аз изплувах, валя мачетето и сега, нека дойде, само нека дойде, ние сме готови. То с какво се бие горе, бе? Така, чайте да скачим на кораба. Аха, добре, качих се. Така, о, фак, това не трябваше да става. Монстъра се бие. Пали кораба! Искам я да покарам, я. Хуу, я ще бъда капитан най-накрая. Тут. Така. Там има пистолетче. Трябва да отида максимално бързо. Ей, монстър е... Ами, брат. Ще трябва да изчакаш малко. Така, слизам. Бързо, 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 бързо взема пистолета. Ой, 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 корабчето си потегли само. Така. Бързо. Вадим сабията. Ето го. Оу, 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 се опита да ме отуши. Хе-хе-хе-хе. Той е някъде тук. Той е някъде тук. Пропуск. Фак. Добре, по него накълцаха. С това оръжие е много трудно да се оцели човек. Ще го смажем във водата. Ужас, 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 не мога да го хварям. Айде, айде, мелекиот. Оле, нищо дами обаче. Добре, излизаме. Къде е брат ми? Ами няма го. Охо, оръжието е готово. Я сега да видим. Дали ще се справим по-добре. Аааа! Фраста ме! Аз не мога да го фокусирам половин час. Ужас.
Пиши играеш CSGO. Сменил е ми брат. Не е мой проблем. Така. Айде пирати! Let's go! Аз този път ще карам кораба. Сауда. Не! Само да си посвял да ми вземеш позицията. Ама тази свирка много ме радва. Така. Потегляме. Един пич го изоставих без дискъм. Качвай се! Месия чера, бро! Лав за теб! Потегляме! Оли! Те стигнаха вече! Не съм вярвал, че мога да карам толкова голяма лодка. Се опитам да го сгазя тоя. Си успея ли? Така. Да напускаме. Едва ли ще ни оцелят с пушката, така че направо да слизаме. Време! Е да започнем кралското меле, пичове. Не! Мене ме клъцаха първи! Е, какво е това? Там сама с тема притеснения вика. Леле. Така. О, в който пръв се качи, той ще бъде капитанче. I'm first, айде. Бабай. Направо потегам. Направо потегам, няма да чакам никой. Хе-хе-хе, айде брат, качвай се! Еми... Край. Край. Закъсня. Бе, квест ли се за песни? Не, няма да има песни, пичове. Играеше Clash Royale. Ами не съм играл, скоро по принцип играя, ама... Така. Слизаме. Ей! Кораба се удари! Не! Титани потъва! Плястах се в земята, найс! Така, окей. Който е взел оръжието е вала. Дано е монстъра, добре. Браво монстър, гордея се с теб, брат! Надявам се да направиш 1-2 кила. Не! Не си качи! Да го изнасилим! Айде! Марти! Идвайте тука! Ние сме най-злите пирати, които може да видите някога. И господин Ивелин е моята следваща жертва. Не, той го шибна с оръжието. Корабчето си потегли самичко. Охо. Охо. Искам и аз пушчица. Искам и аз пушчица. Скоро ще стане готова. Ой! Айде, де. Кога ще спавне? Спавни се! Да, да, те само чакат да вземе... Ето, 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 ето! Не! Вземи го пред очите, окей. Господин монстър е... Фак, какво направихте, бе? Не мога! Герой ми не ще да се качва. Добре, ето го! Мой си! Або или отясно? Се тая! Let's go! I'm hack! Така, потеглям. Който се качил, качил. Който не се е, довиждане. Добре, всички сме тука. Трябва първи да стигнем на този остров. О, да. Оу! Тая вълна! Мале! Щеше да ни обърне. Монстъра падна без диска. Май, не знам. Какво прави монстъра? Защо изпаднате, бе? Мале, тия вълни. Тия вълни. Лошо ни влияят. Не! Стой! Стой! Ох, добре, успях да се кача. Ху! Като нинджа сам. А брат, че е много яко, ако мръднеш аз да си взема са пушка. Искам и аз пушчица. Леле! Обърнаха кораба! Леле мале! Това беше епично! Е, пушката! Моя! Защо ме взе?
Е, тука се спавна някъде. Оставете ги, нека дойдат! Тоя пич, какво прави? Тук ли иска да се качи? Искам пушчица, искам пушчица, пушчица. Всеки момент трябва да се спавне. И трябва да я дебна, за да не ми я вземат. Ето я! Защо е толкова надолу, бе? Аз си мислях, че е пълна тук. Окей. Ето господин. F1 Shadow Hex. Бой, бой, бой. Това водата ли ще го бием? Добре, воден бой. Няма. Това се избяга животното. Хи-хи-хи-хи. Какво? Ела тук, ела. Ела рибки. Ела рибчица. Ти ще се удавиш накрая. Накрая се удавиш от сялчен. О, свали съм му почи кръв. Ето го, опитва се да изплува. Е, сега ще спипаме. Хе-хе-хе. Даже и смачете. Не, смачете ще те измъча. Ела тук. Ела. Къде ми е мачетето? Ааа! Асист! Фак. Трябваше да е кил. Уу, ето го във водата, Fire Hex-чето. The last one. Избранникът. Който да бъде смазан, ела. Ела, ела, ела. Ей, сега ще настигнем. Ей, сега ще настигнем. Няма къде да бягаш. Ела така. Някой май запали лодката, ако не се лъжа. Не знам, не се чува много добре. Науп. Охоу, вълнички! О, фак, бъгнах се. Не! Добре, сега ние имаме предимството. Айде! Айде! Е! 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 Аз го клъцнах два пъти и накрая... Паче няма как да лагва стрима. Айдем сега кой е първи. А, да видим. Пак ли аз ще карам, окей. Те дали потеглиха, не знам. Дано само никой не изпадне. Оле, край. Ще ни изпреварят. Вълните са срещу тях. Ей, закъсняхме. Тука закъсняхме. Май. Уау, отново! Не, не! Добре, на сушата сме. Оба! Йес! Е, как не го убих? Пак ли? Асистът, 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 хиляда! Асиста! Топа даже асист нямаше. Найс! Но ги изтрепахме! О, стъмва се! Искам да вземам пушчицата. Той има пушкало! Мана съм на малко кръв, трябва да внимавам. Трябва да се спаваме пушчицата всеки момент. Той я взе! Кога я взе, бе, брато? Е, сега ще го турпорират там. Е, сега ще го турпорират. Не, гръмна го! Давай, монстъре! Давай! Умря. Нашето монстър ще умря. Ето, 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 не, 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 не! Йес! Най-накрая. Ха-ха-ха-ха! Майка, тези за тя!